Христо Кабаджов е на 26 години и има спешна нужда от помощ. Иска отново да хвърля салфетки в чалга клубове, но се нуждае от 200 лева, за да сбъдне мечтата си. Христо не си е поръчвал поднос салфетки от 2 седмици и вече Тони Стораро не му се струва толкова гениален, както преди. За сега единственият начин да се избави от мъките си е като сложи край на живота си. 2011 година, ако не можеш да се поръчаш сервитер с салфетки, не те смятам за човек. Специалистите дават на Христо най-много 2 месеца преди да угасне напълно. Неговите приятели се опитаха да заменят салфетките от 400 лева, които поръчва в кръчмите, с обикновени за 50 стотинки от магазина. Но това само още повече влоши състоянието му. Той иска да е като всички свои връстници. Да зарива момичета в кръчми в студентски град с салфетки и да ги лъже, че е продуцент. Но като не може да си позволи салфетки от заведение, дори и средностатистическо момиче от Ямбол не се връзва на номерата му. Хвърлянето на салфетки е единственото, заради което Христо намира смисъл да стане от леглото. Откакто не може да си го позволи, той се съсипа. Всичко в ежедневието му напомня за най-голямото му щастие. Салфетки за 200 лева, които се сипат по главата му. Преживях по някакъв начин, когато Марчо Давчев от Локомотив София поръча на 3 манекенки салфетки. Аз не можех. Преживях по някакъв начин, когато и племенника на Ахмед Доган поръча на 2 чалга певици по цял поднос салфетки. Обаче шофьора на Азис, когато поръча вече това му се сипа. Помогнете на Христо. Изпратете му поне 200 лева за една вечер в дискотека в Нова Загора или изпратете сервитьор с поднос салфетки в шоуто на Иван и Андрей. Може и мис Окръжен град с поднос салфетки във формата на евро, които се късат по леса.